търси на ниската, на ниската позиция Софоклис Корцинян. И ти си чикал мощен. Не случайно е кръстен Baby Kitchen. Пак топът слиза към Baby Shark на ниския пост, след като Майкъл Брамос му даде този пас. И Софоклис. Фович пропуска. Ох, какъв чадър. Цевцари с трефотен чадър. Залепи Елтън Браун на пода. Сега отличен пробив на Дървин Кичен. Много хубаво си Кичен, но този пас към Мачулис беше лош. Сърцарис обаче близо. Сърцарис, освен че играе четворка, има добра стрелба също от разстояние. Както видяхте, сега отлично. Много лош пас за Мачулис. Мачулис опитва да играе срещу двама. Отклонява. Отлична стрелба на Майкъл Брамос. Кичен. Янопулос от крилото. Пет точки обаче на терена. Благодаря ти, пожелавам ти успех на новото място и на Лукао, разбира се. Активизираха се Цървена звезда след прекъсването, което беше взето от техния треньор. Стигнаха до две точки разлика след клоша преди малко на Мори. Много хубаво раздаване на топката. Отличен пас на Мачулис към Брамос. Влезе навън. Спърнен всички опити на Кович, там бяха безуспешни. Мачулис влиза сам. Лесно две точки за него, за 27 на 22. Минава на усетно. Какво означава тя, освен че изтича времето, което е едната видима цел на тази заучена комбинация. Другата е да стигне. Сърцари, стопката все пак стигна до него. Той отклонява. Гениално. И Брамос отново. Брамос. Сантополос. Заслон на Армстронг и много хубаво се освободи от дясната страна, остана му голям коридор на Дървин Кит. До края на нападението. Ксантополос карва топката, много малко хора се открайно откриват, но Мачиолис отиде. Страхотно разиграване. Пресечката стана. Много хубаво Керамик. Знаете, той имаше проблеми. О, отлично! Първо не можа Янополос да докара, но след това се появи и Софоклис Корцинян. Той става втория играч на Панатинайкос с двуцифрен актив и отбора му дърпа с 4 точки. За съжаление, в България много малко класни отбори виждат. Жалкото е, че не знам какво трябва да стане тук в България, за да дойдат хората. Които... Втората 16 на 11, сега в тази част водят, губят простете с 16 на 15. Сега си върнаха една точка и в тази част. Последни секунди на нападението. Фаул в атака за Цървена звезда. Янополос, Брамос към Кичен. Кичен Пулос се спря и пак Бейли Шак. Отлична работа под коша. Борба в нападение за него отново. Втора негова борба в нападение. И вече 13 точки. Мъчат се, сменят се срещу него. Виж какво чудо е там, гази. Отлична пресечка сега отново. Добро изпълнение при Алта. Симонович заспа. Цървена звезда, пропуснаха сам човек да влезе от ляво. Сега хубава комбинация. Много добре връхлиташе Янополос към коша. Мачиолис го видя отлично. Веднага достави вдясно долу. Се трябва да започне мача на българския шампион Лукойл, който Софо добре се намества. Някъде остана там. Играят Нюмбрук, най-добрият чешки отбор в последните години, който непрекъсна все в подстъпите на Евролигата. Отлична работа сега на Софоклис. Срещу Нюмбрук са телен на Шак. Софоклис Корцинайки сме той известен като Бейби Шак. И ето го Енди Панко най-после избухва с много важна тройка. Първа далечна стрелба, която успя той да вкара около втори кож в матча. Мачиолис. Кичен, Панко беше долу сам. Сега обаче топката трябваше да мине през един допълнителен пас към Янополос. И няма как да няма още едно прекъсване. Имаме и най-голямата разлика между двата отбора и най-много вкарани точки от Панатинайкос. 19. Вкараха 14, първата 16, втората.